чувствам, че чилен, став, я стабилен, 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 сега. Инстаграм, снимка си пусни, във Фейсбук, лайк си направи, със сави групи се отпусни. Тикток те направиш ти, във Инстаграм, снимка си пусни, във Фейсбук, лайк си направи, със сави групи се отпусни. Чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен. Инстаграм, снимка си пусни, във Фейсбук, лайк си направи, за сави групи се отпусни. Тикток те направиш ти, във Инстаграм, снимка си пусни, във Фейсбук, лайк си направи, за сави групи се отпусни. Чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен, чувствам се силен, став, я стабилен. Сега му харем, че включи вентилаторите.